Вземете въпросите ви, скъпи приятели. Стилян Попов се интересува от точно определение на предимствата, които евентуално би могло да даде концепцията, която Мерцедес има с Zero Side Pods, т.е. с тези стеснени кутии за, за радиаторите. Какво би могло да бъде това определение? По-високо притискане от пода или по-ниско челно съпротивление. В крайна сметка, вижте, идеята на, на тази конструкция наистина е да се постигне максимално аеродинамична ефективност. Тоест, да има минимално челно съпротивление и максимален натиск. Това е цялата философия на изграждането на всеки един автомобил във формулата. Но при тях, действително, те отиват в една екстремна позиция на радиаторите, много тесни кутии за радиаторите, с отвеждане на вихрите от предните кола доста встрани от цялата конструкция на автомобила, с освобождаване на пода като цялостно антикрило, което в задната част, нали, се повдига, за да се създаде притискането, и отдолу, разбира се, с каналите на вентури, да се образува ефекта на, на прилепянето. Всичко това е свързано с дължината на носа, с цялата конфигурация на предното крило и всичко останало. Проблемът е, че в някаква степен не прецениха достатъчно добре, не калкулираха. Мисля, че по телевизията също сме говорили за това. Изследванията, които бяха направили, не можаха да им дадат достатъчно добра индикация за подскачането, което възниква за тези постоянни вибрации в автомобила при движението на дългите прави, тогава особено когато има и неравности върху пистата, при желаната височина на пода. Нали? Ако повдигнете пода прекалено високо, няма проблем, обаче тогава губите всички ефекти, които търсите в конструирането на автомобила. Сега постепенно с развитието на сезона, с подобряването на конкретни аеродинамични елементи, перки, звена и какво ли не, стабилизиране на, на самата конструкция, нещата започнаха да се получават. Плюс това и реално пистата в Баку, трасето в Баку беше най-неподходящо точно за тяхната концепция. В развитието на, на този автомобил Мерцедес вярвах още от самото начало на създаването му и сега ще бъде безкрайно интересно вече с адаптирането към правилата за 23-та година, с повдигането при всички на пода с 15 мм, по какъв начин ли предварителни 25, по какъв начин те ще изградят автомобила си, според мен доста по-добре ще се справят и цялата тази философия на изграждане на колата ще даде един по-добър резултат. Естествено, останалите също няма да спрат да работят, защото това, което виждаме в последните състезания, е едно наистина скъсяване на дистанцията, но, но все пак стабилно представяне и на останалите екипи. Не знам по какъв начин в крайна сметка можем да прогнозираме развитието на тази концепция. Факт е, че Мерцедес се защитиха и продължава да я развиват, защото помните, имаше в началото на лятото много сериозни съмнения дали да не бъде изоставена, да се върнат към по-класическа форма, което пък според мен щеше да закупае отбора за поне 2 години напред. Така че добре, че продължиха в правилната посока. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.